Народен театър Иван Вазов представя. Препрочитаме Вазов. Кръвта се и още в Балкана види, скалите и още са почервени, горите и още са нажалени, душите тамо и днеска бродат на тез, що мряха зарад народът. Хаджи Димитре, стани из гроба, де падна мъртъв заради роба. Повикай твоите момци от брани, кажи нам твоите дълбоки рани. О, ви идолища, ви пущинаци, къде денахте такви юнаци? Младежи буйни, сега станете и вашата храброст сами явете. И те, с които ви вас убиха, с каква цена ви кръвта купиха? Кажете, колко паднаха турци под ваши удар? О, панагюрци, кой глас ви мощен на бунт повика? О, Ботев храбри, душа велика, къде се скиташ с момците твои? В кои долини, в кои усой? Дали там, дето Витоша вене, или там, де Янтра тъжовно стене? Или ти падна в бой ужасен, в кръв душманска, кът лъв уквасен с челосърдито, с угроза люта? Но де духа ти сега се лута? Сто и 70 години от рождението на Иван Вазов.